На вашето внимание номер 19 Конмастер, представител на град Кнежа в тежката категория. Едновременно с това участник и в конкурса за най-красив кон. Журито следи и наблюдава екстериорни качества на конете, участници специално за приза и голямата награда най-красив кон. Екстериор, това са външните качества на коня. За интериор не можем да говорим, ако не влезем в него. Днес това няма да го правим. Той бил преден, Като беше даден. Горещи аплодисменти и уникалните 11 секунди. 2450 е тежината на товара. На вашето внимание изпълнение